Здравейте отново, точно 20 минути остават до 8 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Вчера имаше нов протест на адвокатите заради закона за пране на пари. До кога ще продължи този протест и наистина ли има заплаха от национална стачка на защитниците? Ще говорим в следващите минути. Адвокат Александър Пелев е тук. Здравейте, добре дошли. И Богдана Лазарова, която е разследващ журналист и доктор по национална сигурност. Добре дошли и на вас, госпожо Лазарова. Адвокат Пелев, да започнем от вас. Нов протест направихте вчера. Утре, доколкото разбрахме, ще се решавате дали да започне национална стачка. Какво точно ви притеснява и след като управляващите дадоха гаранции, поне публично пред медиите, че ще има такива промени, които да бъдат отстранени, защо продължават вашите протести? Те, нашите протести не са обусловени по принцип само от конкретния закон и бездействието на нашия представителен орган, Висшия адвокатски съвет, в процеса на приемането на тези норми, които пряко засягат нашата професия, а оттам директно засягат нашите клиенти и техните конституционно уредени права. По принцип, нашето недоволство е свързано с цялостната дейност на Висшия адвокатски съвет, но това, което се случи в изминалата една седмица, може би не, но със сигурност под натиска на нашите действия, не е достатъчна гаранция според нас. Днес, между другото, малко по-късно, след около един час, започва общото събрание на адвокатите в страната, на което ние очакваме да се вземат определени решения в тази насока от делегатите и от представителите, колегите от Висшия адвокатски съвет. И тогава ще се прави преценка дали и какви действия да продължат да се приприемат от тук нататък. Но това, което беше казано в Народното събрание, са просто, поне по моето скромно мнение, форма на едни предизборни обещания, за да се потуши недоволството сред колегите във връзка с упражняването на нашата професия, а не някаква гаранция. Аз лично не чух нещо, което твърдо да казва, че тези текстове категорично ще бъдат променени. Но... Ако някой е пропуснал, кажете какво ви притеснява най-много? Най-много ни притеснява това, че поради бездействието на колегите от Висшия адвокатски съвет при приемането миналата година на сега действащия закон за мерките срещу изпиране на пари е пропуснато да се приложи, да се транспонира, както е правният термин, една директива, която важи за целия Европейски съюз, в която са уредени тези въпроси във връзка с борбата с прането на пари. Но, както казах и в едно друго интервю, ние в нашата законодателна дейност в България се оказа, че сме по-католици от папата и, както често се случва, нашия законодател прие по-рестриктивни правила, отколкото тази директива допуска. Обръщам внимание обаче, че директивите на Европейския съюз са над национално законодателство, което има пряко приложение в България. И ние за това можем да се позоваваме на тази директива, но нашите законодатели приеха изискването, ние като адвокати, по най-различни способи да трябва да идентифицираме нашите клиенти, едва ли не да проучваме тяхното материално състояние, едва ли не да проучваме парите, с които плащат нашите хонорари, за да установим дали случайно те не се занимават с някаква дейност по пране на пари. И ако установим такова нещо, бързо-бързо да отидем на булевард Черни връх номер 45, където се намира Държавната агенция за национална сигурност и да информираме органите за това, че наш клиент, който е дошъл да ни довери своите търговски лични тайни, каквито искате доверителни неща, че този наш клиент е парач на пари. Нещо, което е в тежко противоречие с наши конституционни задължения като адвокати. По опазването на доверената информация, забележете, ние като адвокати по закон сме длъжни неограничено във времето да съхраняваме тайната на клиента, която ни е поверена като такава. Тоест, ако вие дойдете при мен като адвокат и кажете, това е нещо, което аз подарям с вас като с адвокат, това остава за винаги, аз трябва да... Наша тайна. И с най-близкия си човек нямам право да го споделя. Само, така, че ще трябва да го споделите с ДАНС, така да, както е закона. Госпожо Лазарова, има ли нещо притеснително, особено като тези дни обсъждаме и ветото на президента, което беше за закона за личните данни, което беше отхвърлено в последствие в пленарната зала. Прави ли са адвокатите да протестират сега? Не само адвокатите, бих казала. Доста хора изразяват недоволство от новия вариант на закона. Той е направен така, че да е неизпълним в една част, даже в повече част. В коя част? Ще се опитам да обясна, но освен, че е неизпълним, това,
което на практика е направено с закона, е, че вместо финансовото разузнаване да си върши работата, да идентифицира потоци мръсни пари, нали, да ги предотвратява и така нататък, тази отговорност е стоварена върху обикновените хора и обикновените фирми, които нямат инструментите, нямат никакъв начин да го правят. Което е неизпълнимо. Например, по точка 6 от изброените задължени лица, които трябва да подават, да обучават, да идентифицират така нататък, е написано лица, които организират ли беше обществени, обявяват обществени поръчки. Под така широко, как да кажа, неясно формулираното изречение, училища, детски градини и всякакви подобни нали, институции са длъжни по същия начин да подлежат и да докладат. Сега, а помислете си, в едно училище и в една детска градина, откъде могат да постъпят мръсни пари? Че те постъпат от бюджета. Това са бюджетни средства. Единствено. Или ако училището като юридическо лице кандидатства по европроект, това са европейски пари. Също не са мръсни. Откъде да дойдат тия мръсни пари, че да ги изпере училище? Такъв сюжет се задвъртя тази седмица, след като лидера на БСП Корнелия Нинова каза, че при нея се оплакали директорки на детски градини, точно за това, че трябва да отговарят по закона за пране на пари. Точно по тази точка. Пък Цветанов в Панорама каза, че това е фалшива новина, не отговарял на истината. Училищата и детските градини били изключени. Сега ние очакваме да разберем каква е. Не са изключени. Са изключени, няма точка, в която категорично да се изключват групи, нали, или лица, които. Даже е формулирано лица. Тоест хипотетично влизат да, в офата. Влизат, защото те обявяват обществени нашата, поръчки. По отношение, да, на нашата само професия. Секунда, да, освен това е казано лица, които обявяват. Не фирми, не юридически лица. Което значи, че физическото лице, директора на детска градина, е длъжно задължено по този закон. И то носи отговорност след и това. И носи отговорност. Лична. Първа глоба 2000, втората 5 ли колко беше, не съм си направил труда да проследа с точност, но глобите са в сериозни размери. Точно това е, което каза и колегата Лазарова, проблема, че както обикновено в некачественото българско законодателство се оставя широко вратата за тълкуване. По отношение, ако можем да направим едно такова сравнение между България и Германия, защото в Германия, в тяхното законодателство, те си имат национална традиция, нищо не остава на свободното тълкуване, там всичко е написано и всичко е ясно. Докато при нас най-редовно се пуска се едно определение, което обаче остава неясно какво точно включва. Думичката лица. Оттам нататък влизаме в свободни интерпретации. Откъде попаднахме ние като адвокати в този проблем? Просто там има една точка, има един член 4 в закона, в който списъка е дълъг, може би една страница в формат А4, на различните видове лица, които са длъжни да извършват действия срещу прането на пари. И пише лица, които дават правни консултации. Обаче, кой дава правни консултации? Това е един много широк кръг от хора. Не е казано, че изрично адвокатите не попадат в този обхват. За сметка на това, директивата на Европейския съюз казва, че се прави изключение за адвокатите. Но тук в България, както казах, ние сме... Но бих искала да допълня. Говориме за неизпълнимостта. Пунктовете, да, по които е неизпълним. Следващото неизпълнимо условие. Всички тези хора, изброени като задължени, включително детски градини, начални училища и така нататък, са длъжни да идентифицират лицата, както каза адвокат Пелев, да идентифицират лицата, да се научат да идентифицират потока мръсни пари и да го докладват. А кажете ми, готвачките и лелките в детските градини, как ще го направят? Кажете ми директора на училището, кажете ми там собственика или управителя на фирма. Значи той не е единствените служби, които могат да идентифицират лица, това са МВР по техните бази данни, нали, съответно службите, да. Следващи органи. Един обикновен човек и една фирма нямат инструмента да го направят. Не е само проблема в закона, проблема възникна и от правилника за прилагането на закона, който се приема от Министерския съвет, а не от Народното събрание. Там какво ви притеснява? Ами то оттам проистече и една малка истерия, която настъпи миналата седмица, включително и вашите колеги ходиха да снимат едни опашки на чакащи хора пред ДАНС. Да. За подаването на едно нещо, наречено план за въвеждащо и продължаващо обучение, където нещата в този правилник са доведени до един абсурд. Значи, там в срока до 15 февруари
десетки хиляди лица, фирми, най-различни видове организации трябваше да представят планове за обучение на своите служители. Обаче забележете, точно защото и нашите органи не си бяха свършили работата, пък и в този правилник е достатъчно наясно написано, под вид на малко на свободно съчинение, там имаше такива неща, които създаваха на яснотата аз, като адвокат, който практикувам самостоятелно, трябва ли аз да представя план, с който и сам си разпореждам на себе си въвеждащо и продължаващо обучение. И там имаше, те бяха дали едни примерни такива планове за, да речем, едноличен търговец, човек, който работи сам, който няма никакви служители, но трябва сам на себе си да си напише план. Добре, защо се прави всичко това? Това е допълнителна бюрокрация, която казвате. Вие най-вероятно няма и да работи. Самата агенция няма никакъв капацитет, защото аз ще ви кажа... Няма капацитет. Представете си, че близо 1 милион лева, близо 1 милион са бройките на задължените по всяка вид лица, да, които подава. Представете си 1 милион планове. Те физически няма да ги отворят, камо ли да ги прочитат. Това е чисто фирми, формално. Куриерските фирми, миналата седмица, когато беше тази, края на тази кампания да се пращат разни документи в ДАНС, в някои случаи отказваха да приемат пратки, защото се бяха задръстили куриерските фирми с доставки до ДАНС. И в момента се бавят обратните разписки от куриерските фирми повече от 10 дни, което е, не се е случило такова чудо. Защото може да си представите какви количества пратки са приели те, за да занесат сега, в агенцията. Сега, контраргумента, който слушах аз преди да кажат управляващите, че ще го променят и ще се съобразят с вашите протести и искания, беше, че вие сте длъжни като адвокати да докладвате, ако имате клиент, за който имате съмнение, че е нарушил закона, че участва в пране на пари, че взима някакви нерегламентирани задължение на всеки български гражданин, още откакто е прият и сега действащия наказателен кодекс. А при вас като адвокати, защото вие казахте по-рано, ако аз дойда при вас това, и ви кажа нещо, то остава тайна между това, нас. Това, че ние сме адвокати и презумпцията за наличието и спазването на адвокатската тайна не отменя задължението на всеки един колега, когато той очевидно види, че при него е дошъл човек, който е с ясното намерение да извърши престъпление. Първото нещо, което той може да направи чисто на етична база, е да откаже да поеме защитата на такъв клиент или да го консултира. Просто, ако някой ви казва, идва и казва, господин адвокат, може ли, кажете ми сега как аз да изпаря тук, убих един човек и му откраднах парите, ама как да си ги изчистя, така че мога да си ги похарча. Грубо казваме, това е прането на пари. Изчистването на имущество, тоест, което... Тоест, вие до сега сте били задължени по всеки един български граждан да е длъжен, когато установи такова нещо, да съобщи на органите. Нарича се с поетичния леко съветски термин недоносителство това престъпление. Нещо повече, ако по наказателния кодекс, ако констатираш престъпление, го затъиш, само по себе си представлява престъпление. Ти ставаш по някакъв начин съучастник. Тоест, това и до сега го имало. Това си го има, но сега нещата бяха доведени до абсурд. И то, именно както и вие казахте, това е една форма на бюрокрация, която самата администрация не може да поеме. Те в момента едни пощенски пратки не могат да обработят. Единственият резултат ще бъде, че ДАНС ще поиска повече щатни бройки, за да могат да отварят писмата и да отговарят на хората. Аз не виждам друг ефект от това нещо. Истината... Но пак повтарям, да стовариш отговорността върху обикновени хора и обикновени фирми за нещо, което е задължение на финансовото разузнаване в ДАНС, просто хората нямат... Адвокатите са вишисти, това работят. Но обикновените хора, и особено представете си лелки и готвачки в детска градина, как да разпознае, там нямаш дори образователен ценз, как да разпознае едни мръсни пари, едни потоци и откъде да дойдат тия мръсни пари в детска градина? Тъй като имаме 3 минути до края на разговора, даже малко по малко, вървим към обобщение, но кажете защо протестирате всъщност пред този орган, който трябва да ви представлява вас адвокатите, Висшия адвокатски съвет? Те вчера слязоха при вас, адвокат Людмил Рангел. Вие пък казахте, точно вие лично само... бяхте цитиран по сайтовете, че сте казали, защото медиите са тук, затова слязоха точно така, при нас. Точно така, защото в последните, и то вече станаха доста на брой години, българската адвокатура стара мълчалива адвокатура и нашите колеги, които ние сме избрали да ни представляват пред обществото чрез Висшия адвокатски съвет, възприеха една политика на горе-долу на чукането на отворена врата. Ние искаме някакви неща от тях, които те не правят, обаче след това нищо не се случва. И ако не бяха дошли телевизионните камери вчера през сградата на Висшия адвокатски съвет, те нямаше да слязат сред нас, защото няколко дни преди това, по наши сведения, същите тези наши колеги се направиха, че не са там, въпреки че са били на место. Просто недоволството сред колегите вече достига такива нива от бездействието на нашия представителен орган,
че се случиха тези работи, но протестираме, защото именно те трябваше да направят това. Когато... защо не са го направили? Това само те могат да отговорят, защото миналата година, когато е приеман този закон, 79 различни организации са дали становища по закона, с изключение на Висшия адвокатски съвет. Тоест, адвокатурата, която трябва как да... Как звучи комично, извинете, че се усмихвам. Както искате го толковите, е но еми факт е, защото органа, който представлява най-свободната професия, която трябва да защитава правата и свободите на гражданите, единствено той е замълчал срещу тези разпоредби, които са приети. Сега искате оставката на Висшия адвокатски съвет. Ще видим дали ще поискаме наистина след днешното общо събрание, за да видим какви действия ще предприемат колегите, защото те имат навика с месеци и с години да не решават проблеми, които им биват поставени. Така че ние очакваме този път да покажат, че могат и нещо различно. Както вчера можаха да приемат и да изслушат наши колеги в заседателната зала на Висшия адвокатски съвет, така да продължат и по този начин и очевидно под натиск почват да стават някои промени. Финал от вас, госпожо Лазарова. Недопустимо е да дописваш европейски директиви, да въвеждаш по-строги или по-различни правила. Недопустимо е да пишеш закони неизпълними в основната си част. Тоест, ти по този начин вменяваш, че априори са виновни всички фирми и задължени лица и подлежат на глоба. Не знам дали целта е да пълнат хазната по този начин, защото друг ефект няма. Недопустимо е да пишеш подобно законодателство. Закона трябва да се оправи не само в частта за адвокатите, а в основната си част на тези нови правила, които се въвеждат. Те трябва да бъдат изпълними, ефективни и най-вече ДАНС, дирекция финансово разузнаване, да си върши работата, а не да вменява на готвачки и чистачки, нали, по този начин да дебнат за някакви мръсни пари. Недопустимо е обратната тежест да бъде върху обикновени хора. Само в финала, адвокат Пелев, колко от адвокатите в България ви подкрепят във вашия протест? Това не може, не може да се, да се защото каже... Защото побавите стачка да знаем дали ще има работещи адвокати. С едно изречение само. Ще видим, когато това се случи. Проблема е, че много колеги се притесняват и заради това, че заради несъвършенства на българското законодателство могат да нарушат правата на своите клиенти, ако спрат да работят. Но надявам се да не се стига до там. Добре, очакваме да разберем дали ще има национална стачка. Адвокат Александър Пелев и Богдана Лазарова, разследва журналист и доктор по национална сигурност. Останете сега с новините, а веднага след това влиза в студиото депутата от ГЕРБ Христо Гаджев.